Хей, здравейте хора, това съм аз, моят свят на Monster High. Така, днес ще ви покажа моята къща за кукли на Барби. Между другото, къща за кукли е разделена. Това е тавана. Това е стаята на тинейджърката. Може да ви се стори разбутана, но не. Това е банята, холът, кухнята. Между другото, една. Готово. Ето това е тинейджърката. И да, ето това тук е градината и детската. А къща за кукли е разделена. Тук е Monster High. И там отдолу под масата и там е Monster High. И ето това е Monster High. Това е Барби. Барби и така. Нека да започваме. Това е гаражът. Така изглежда. Това е новата ми кола за кукли. Тя от Коледа. Показах я в първия си клип. Тук. Чакайте, че гривната на куклата ми е паднала. Много често става. Една секунда. Значи, мога да направя ревю на колата, ако искате. Сега само ще я покажа. Тук има така. Това тук са лепенки. Тук. Виждате ли как пише Барби? Това са стаките. Това е оригиналната кола. И там навътре можете. И отзад. И е паркирана ето тук. Така, минаваме към следващата стая, която ми е най-близо. Детската на тези двете. Тук на малкото легло спи Челси, другото спи Стейси. Това е превозното средство на Челси, а там това е уейтбордът на Стейси и раницата на Стейси. Тук са техните играчки, тяхното живо куче. И това е люлещото съм се конче. На Стейси, на Челси любимата им герой от малкото по-ни е розовка и затова има две розовки, голяма и малка. Голямата се играча е била някаква лампа. Това е компютър таблет. А пък на Стейси е била искрица и затова има голяма искрица. И това се играча искрица, тъй като я няма в малък вариант. Това там горе е часовникът. Това се играча Челси като бебе и Стейси. Тук пише I love you, изрязано, лунички. Тъй като на Стейси няма много снимки, се играча тя рисува и ги брои като снимка. Да. Ето това е не гаражата, градината. Тя каже гаражът. Да, това е изкуствена трева. Между другото, къщата ми е направил татко ми. Майка ми е обзавела ето с такива работи, лепенки, сложиме тези неща. А пък дядо ми е направил някои мебели. Така че цялото ми се беше помагал. Това е кучката храна само на Лара, която е на тинейджърката куче. То е 5 пале, между другото. Това е едно дърво, леглото, на което Лара се играе. Тя спи при тинейджърката. Тук просто нещо такова. Играчка кокъл. Това е каишката и маршмелоу. Един шезлонг, който дядо ми направи долу, имаше и найски. Барбекюто и хладилната чанта. Хладилната чанта е празна, така че няма какво. Това е кухнята. Една секунда да се мръдна, че съм на барбарон и малко. Значи, ето това тук са макарони. Тези тук. Не знам, барбарони или казах, но това тук са макарони, не барбарони. Ако съм казала макарони, добре, ако съм казала барбарони, не са. Това са хлебчета. Столове. Там отзад има още един. Ето тук. Вуйка. Отгоре неща за питник, хладилникът. Горната част. Там са чинийките. Долната част. Може в отделен клип да ви показвам какви неща има вътре. Просто клипът не искам да се удържава, защото сега е 4 минути и 16-17 секунди, 18, сещате се. Това са оригиналните дрехи. Просто на тази новата ми кукла. Просто аз се играя, че тя сега е на конкурс за таланти с други дрехи. Това е един венец за Коледа. Това тук е майката. Един снежко. Бебешка люлка за братовчетката им е бебе. Тук отзад има една статуя женска. Елхата, която аз си направих. Подаръци. Това там е една снимка. Телевизор. Един снежко. Така. Меко килимче. Ето това. Майката се казва Скелита.
Значи аз ще снимаме клипчета с кукли. За това ще такова. Ще ви направя ревю в тези клипчета, които ще участват кмет, работи, такива. Сещате се. Ето тук, тук са пижамите и нейния скейтборд. Сега го сложих. Това са пижамите. В това куфърче има такива неща, пари, вестници и така нататък. Ще пробвам да го затворя. Готово. Тук има снимка на Ray-Ban, защото първата ви в Хай беше Apple White. Там Маделин. Маделин. Тук е Apple. Там Ray-Ban. Тук е новата ми кукла. Това беше с кутията. Между другото, ето е новата ми кукла. Ви казах, че беше на конкурс за таланти. Тя, ето, може да направя ревю за нея. Вижте и краката. Всичко се движи. Много е готина. Само кажете и ще направя. Казва се CJ. Харесва ми. Така. Това тук е таблетката. Столчето към нея. Има гримови работи. Това е най-пъчната играчка от приятеля й. Тази снимка, между другото, много ми харесва. Ето там има снимка на Джастин Бибър, която едва ли се вижда. Ето, изяснява се. Малко по-нагоре. Да, не се вижда, но нищо. Там има чанти, гардеробата с китара и работи. Това е леглото и лаптопът ти. И това не е стая. Ето това тук отгоре е един надпис, който исках да седи. Ето така, но все падаше. Ще се мъча как да го залепвам. Това е банята. Тук има огледало. Вижда се малко част от телефона ми. Тук има мивка с сапун, гребен, ластици. Шуара, вижда ли се? Вижда се. Извинете за този звук от телефона ми е. Това е стълбичка, която за по-ниските да се качват с оглед в огледалото. Туалетната, тя я направи. И ваната. Това тук е картина, която Стейси нарисува. Така се играе, защото си вървеше с нея. Ето там забравих да ви покажа, че има картина на Барби и Стейси. От едно списание я изрязах. Ето тук всъщност съм ви ги показвала. Ето това е Челси някак. Не може. Това пак е Челси. Ето там в дъното е Барби. Това се играе, че Стейси го е нарисувала. Това е Челси. Барби. Челси. И майката го закрива леко. Челси. Да, това е моята къща за кукли. В някой друг клип мога да ви покажа. Тук това е нещо като логическа градина, само че стая за почивка. Има повече неща. Ето това тук, как много тъмно. Ето някак това ли пречи, не знам. Сложила съм го под табуретките. Ще ви покажа друг път и в друг клип. Ще ви покажа модното. Ето тук театър Молно. Театър певчески конкурс. Участници не съм ги записала. Диджейски пул, там за гримиране. Тук снимки от предишни. Тук е дрешникът. Тези неща ги ползвам за пейки. Тук има пиано, което дядо ми направи. Така, там има неща като с театър. Декори. И ето тук, това са участниците плюс моята кукла. И аз ви казах, че съм се играла. Това е гаджето на моята кукла. И аз ви казах, че съм се играла и затова е разбутано. Да, абонирайте се за канала ми, харесайте клипът. И това беше от мен. Клипът е 9 минути, 4, 5 и 6 секунди. Ще се удължава. Да, и в някой друг клип мога да ви покажа къщата на тяхните братовчетки. Аз я направих, за да имат къде живеят. Ето пък там е къщата на Кен. Виждате. Това не е къща, по-скоро го ползвам като за апартамент. Много е мъничко, така че това не е за показване. Да. Това беше от мен. И до скоро!